Здравейте! На прага на Коледа реших днес да направя един видеоурок, в който ще разкажа за коледните празници, традиции и обичаи, типични за Австрия. По принцип има леки разлики с тези в Германия, но смятам, че след като живея тук и съм по-запозната с тези, които са в Австрия, днес ще ви ги представям, за да ги знаете и вие. Сигурно вече сте прочели заглавието под видеото, на което пише Weihnachtsbräuche. Тоест, това са коледни обичаи. От Der Brauch, die Bräuche, обичай. Типично за Австрия е, че всъщност започнали декември, започват и коледните трепети. Тоест не се чаква изобщо до 24-25, ами още от първите дни на декември започват да се подготвят семействата, не само с купуване на подаръци, но и честват най-различни празници, които предхождат същинските коледни празници, коледната нощ. Първото, с което се започва още от първата неделя на декември, на този коледен месец, това е така наречения за купуването gekauft или направен ръчно selbstgebastelt Adventkranz. Тоест, това е един венец, който има коледен венец, който има 4 свещи, 4 Kerzen, и тези 4 свещи се палят на различните, на първите 4 Adventsonntage, т.е. първите 4 недели от месец декември. Взела съм календар за 2018 година, но всяка година този обичай функционира по един и същ начин, като просто неделите попадат на различни дни. Мисля, че следващата година на 1 декември ще е първата неделя. И така, този коледен венец с 4 свещи се купува още преди първата неделя на декември и всяка неделя се пали по една свещ, като на първата неделя се пали една свещ, на втората неделя от декември 2 свещи, т.е. тази от първата неделя плюс още една, на третата неделя или на третата Adventssonntag се палят 3, т.е. тези две, които са били запалени плюс още една, и на четвъртата Adventssonntag се палят всички 4 едновременно. И така, всяка неделя се създава някакво коледно настроение и уют с този коледен венец. Типично за декември месец е и датата 6 декември, известна дори и в България като Николден. Тук тя също се чества и подобно на нашия празник се нарича Der Nikolaustag, т.е. денят на Николаус. Виждате, има прилика с Николден, Nikolaustag. Какво означава този празник? На 6 декември той е свързан с децата. Николаус, виждате, разделила съм думата на Николаус и так. Та, Николаус всъщност дава на послушните деца, браве Kinder, които са слушали през цялата година, различни сладки, плодове, ядки, т.е. награждава ги за това, че те са били послушни. Обаче, ако не са слушали, и това тук е католическо според мен, тогава неговия придружител, Begleiter, който се нарича Крампус, той изглежда малко страшно, ги bestrafen, т.е. наказва, но не ги бие, а просто не им дава примерно сладки. И той ги мъмри, че не са били послушни. Т.е. тук виждаме отново две проявления на добро и зло, или добро и лошо, ако децата са слушали или не са слушали. Т.е. още преди Коледа, и може би и тогава, когато децата пишат и писмото си до Коледа, тогава вече се разбира кое дете е слушало и кое не. Ако получи сладки, значи е слушало. Ако не получи, Крампус не му дава нищо и го смъмря, че не е бил послушен. Така, и това всъщност са предхождащите празници, основните. Има и други, но те не са чак толкова важни основни, но тези наистина се спазват. С коледния венец, с Николаустаг и предхождащ
предвождащия го или предвождащия го Крампус. И след това вече, или по време на тези 3 първи седмици, нормално да се посещават така известните, популярни коледни пазари. Немската дума по принцип е Weihnachtsmarkt, аз съм написала тук Weihnachtsmarkt, коледен пазар или базар, но тъй като за Австрия е типично, че не Weihnachtsmann, т.е. дядо Коледа, носи подаръците, а das Christkind, то тогава и съответно тези коледни пазари се наричат Christkindlmarkt. Те са типични не само за столицата, за Виена, но и за цяла Австрия и се организират къде е по-малки, къде е наистина на голяма площ. И така тук има в Австрия Christkindlmärkte, множественото число на Markt, Märkte. Christkindlmärkte. Отново казвам, защото в Австрия подаръците се носят не от Weihnachtsmann, а от Christkind. Съответно, и над Christkind се пише писмо или бележка с пожелания, какво децата си желаят да получат от Christkind. И тази бележка или това писмо, както ние сме свикнали да го наричаме, се нарича Wunschzettel. Думата сложно съставна, съвсем ясна какво значи да е Wunsch, желание, да е Zettel, бележка, т.е. бележка с желания. Обикновено повече от едно. А и в днешно време има такова разнообразие, че децата се чудят какво да си изберат като подарък. Също така знаем, че преди Коледа се украсява и коледно дърво. Тук е по същия начин, не е изключение, само че самото дърво се нарича der Christbaum. Der Baum, дърво, der Christbaum, християнско дърво, ако трябва да го преведа буквално. Виждате, че всичко е свързано с Christkind. Christkind, Christkindlmarkt, Christbaum. Той може да се украси, това дърво може да се украси няколко дни или 2-3 седмици преди Коледа, но най-късно на 24 декември. 24 декември всъщност е и самата Weihnachtsabend или коледна вечер. Тогава семейството се събира. И когато семейството се събира на Коледа, дългоочакван празник, за да се видят различни роднини, тогава се подготвя и ein Festmahl, т.е. празнична вечеря, празнично ядене. Децата с нетърпение очакват този Festmahl, защото знаят, че или преди него, ако са много нетърпеливи, или след него, ако успеят да изчакат, следва нещо много важно. Те преди това са се потрудили да си напишат желанията на Wunschzettel. Надяват се, че той е стигнал до Christkind и че Christkind се е погрижил да предостави подаръците, които те са си пожелали. И така, или преди, или след тази традиционна семейна вечеря, Festmahl, празнична вечеря, се извършва така наречения Bescherung. Това е типично също за Австрия, това наименование. Bescherung, това означава подаряването на подаръците. Тоест, Christkind подарява подаръците, които децата са си пожелали, награждава ги за послушанието. И след този Festmahl, който обикновено е съставен от много ястия, някои предпочитат риба, други някакъв вид месо. Наистина има традиционни ястия, но мисля, че в последните години въобще с модернизирането на празника има страшно много варианти. Но едно е сигурно, за разлика от нас, които на бъдни вечер имаме само постни ястия, в Австрия по католически обичаи се хапва обикновено риба или пък месо. Примерно някаква пушена шунка, наистина има много варианти. Но шаран също е много традиционно ястие. И след този Festmahl, след тази обилна празнична вечеря, обикновено следва време на Fasten. Fasten е всъщност нещо като пости, т.е. набляга се на по-леки храни, когато организма може да си почине от всички тези коледни сладки, меденки, лейбкухен, които са типични за Германия, най-различни звездички, въобще всякакви корабийки, най-вече свързани с
сладки с захарни изделия, както и по-обилно хапване по празниците. На 24-ти, както казах, се състои този фестмайл. Това е основната коледна трапеза. И следващите два празника, 25 и 26, също са първо са почивни дни, празнични дни. Като 25 се нарича Кристтаг. Виждате отново Крист, както беше и тук при другите понятия. Кристтаг, т.е. Христов ден. А 26 е Штефанитаг, т.е. Стефанов ден на 26 декември. Тези дни не се променят. Като дни в седмицата се променят, разбира се, според календара, но остават традиционно 24, 25 и 26. Подобно на празниците в България. И така, както казах, украсява се коледно дърво, под което Кристкинд слага подаръците, той ги подготвя. Коледното дърво може да стои през цялата седмица, т.е. до края на декември или още и в началото на януари, като най-късно на 6 януари трябва да се т.е. трябва да се махнат всички играчки, които са украсени и да се отстрани. Има специални места, където се събират естествените коледни дръвчета и се отнасят от фирма, която ги събира. Тоест не може просто да се изхвърлят в контейнера за отпадъци. Също така, преди точно 24-ти, навсякъде, така на места, където минават много хора, се вижда, че се продават коледни дръвчета, те са струпани на едно място и обикновено се избират с помощта на децата. Разбира се, че има и друг вариант да се купи неестествено изкуствено коледно дръвче и то да се украси. Въпрос на избор. Но тук също се купува всяка година по принцип истинско коледно дърво. Така, и като казах за 6 януари, това е много важна дата, защото тогава има още един обичай, когато Die Heiligen Drei Könige, т.е. светите три крале, минават обикновено от врата на врата. Този обичай все още е в сила, но по-скоро по по-малките градчета или по селата и пеят от врата на врата, от къща на къща за здраве, за плодородие. Въобще да ни върви през новата година. Тоест най-късно на 6 се отстранява коледното дръвче и също така се чуват песните за здраве и добра количба на Die Heiligen Drei Könige. И общо взето така се приключва декември, началото на януари с коледните обичаи. Наистина се надявам, че съм ви била полезна и тъй като вече е Коледа, ви пожелавам на всички здраве, успех, не само с немския, във всички сфери, в които желаете успех да имате и късмет, и също така Frohe Weihnachten. Tschüss!